от Руски клуб Стара Загора, да благодаря не сме свършили с концерта още, да благодаря на преподавателите на тези прекрасни деца, отговорни професионалисти, работохолици, които просто се раздават за тези млади хора. Искам от името на Руски клуб Стара Загора да връча поздравителни адреси на тези преподаватели, които са и мои приятели. Госпожа Розета Величкова, педагог и директор на НУРСИ Христина Морфова, Стара Загора. Ще го предам лично. Любимата ми приятелка Надя Тончева. Госпожа Нина Димитрова. Прекрасна певица и отговорен педагог. Добре позната на Старозагорската публика. Един концерт ще направи. Чаровната ми Милена Александрова. Емоции и страсти. Господин Станимир Сталев, но той като че ли си тръгна. Добре, ще му предадем лично. Госпожа Диана Найденова. Нежност и очарование. Това е нейната заслуга, така весело и завлекателно нейните момичета да я представят концерта. Специално за вас, артистични, прекрасни, весели, закачливи. Видях, че ги разбрахте и благодаря сърдечно. Господин Димитър Вакарелов, моя приятел, от много години, господин Вакарелов, али вие имате работа, добре. Прекрасен педагог, душа човек, господин Михаил Янакиев. Педагог в Търговската гимназия княз Симеон Терновски. Госпожа Марижана Иванова, Марижана. Марижана пее със своите възпитаници, както разбрахме, към Народно читалище Георги Бакалов, чийто председател също е тук. Госпожа Михайлова, моя приятелка. А сега, скъпи приятели, мисля, че ще споделите с мен това желание да връча поздравителните адреси и на тези прекрасни млади хора, които днес направиха този чудесен концерт за вас. Нашите закачливи водещи Нели Полчин и Стейси Георгиева. И аз във вашия стил, заповядайте. Приятеля ми Антонио, който че пее прекрасно. Това е невероятен млад човек, Влад Русофил, който ми помага да разбира. Ще връчим госпожа Ирина Минева букет от Национално училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова. Ние продължаваме Миленче, Милена Гемеджиева,
Зара. Един моята Зара. Зара е победител и в класификационно за първи и втори етап, областния и зоналния, както и Антонио. Стефани. Тя се тръгна. Добре. Галин, къде е Галин? Той работи. Добре, Галин. А Гроздан всичко ли се тръгна? Жалко. Така един Гостайков, както разбрахте, акордеон. Радинче. Радина ми. И толкова ми е свидно, че следващата година бе последна. И ви бъде. Да, но. И сега, уважаеми приятели, предлагам на Милена да й предоставим микрофона и да завършим заедно с една песен, която в различните тях известни стилия свят. И в някои страни, приведена на тамошния език, хората я смятат за тяхна народна. Катюша. Моля да поканя на сцената госпожа Елена Ангелова, председател на Съюза на ветераните. Ще отправя поздравителен адрес. Че госпожа Елена Ангелова е председател на Съюза на ветераните, който е до Стара Загора, областния съвет, на който съм почетен член и се гордея с това. Освен това Елена е секретар на Старозагорската областна организация на Национално движение Русофили, така че там сме отново партньори с нея. Заповядайте. На Русия, на православния свят, на всички, които обичат красотата. Особено ми е приятно да бъда тук сред вас и по повода, по който сега ще ви кажа. Днес е светъл празник, защото така както България даде кирилицата на славянството, така сега е дошъл момента, в който големият брат, необятната Русия, ще върне отново духовността ни. Това, което някъде изгубихме през столетията на робство. Затова за мен е особена чест да поканя възпитаниците на Национално училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова в участие на най-новият проект международен Гласовете на мира, който ще се проведе в Стара Загора от 15 до 21 септември тази година. Това ще бъде първото издание на този конкурс под егидата на Международната федерация на ветеранските организации по света. Поздравителен грамота на невероятният Антонио. Едно момче, един талант, за който няма да ви зачитам текста на грамотата, ще му я връча с най-голямо удоволствие. Заповядай, Антонио. Знаете, че най-хубавото направление е, когато всички ние, приятелите, заедно споделяме радостта от красотата и хубавите мигове. Затова за Антонио имам една специална изненада днес. Тя се роди преди една седмица и Антонио ще бъде участник заедно с ансамбълът на въоръжените сили на Република България в честванията в град Екатеринбург. И така
В 2018 година ни чака онзи Екатеринбург. Там в Средния Урал, там при Уралските казаци, където ще представим България по случай 140 годишнината от победната руско-турска освободителна война. Така че сега се Антония. Не можете да ми водещите. И, скъпи приятели, толкова ми е приятно, когато видях тази пълна, огромна зала. И знаете ли какво? Тук до мен искам да поканя една близка на сърцето ми приятелка, която познавам, може би, от времето, когато дойдох в този град. На поетите, на лепите и на огромните таланти, които имаме удоволствието да се наслаждаваме на тяхното творчество в последните години. Една жена, която е скромна, която е чаровна, но която винаги и неуморно продължава и иска така, щото българо-руската дружба да бъде скрепена. Моята приятелка Ирина Минева. Ти връчвам от името на областния съвет на Съюза на ветераните от войните на Ирина Борисовна Минева, председател на Руски клуб Стара Загора, за активно участие в организационната дейност на Съюза в Стара Загора и укрепването на дружбата между нашите народи. Така както е крехък този цвят, така цвят по цвят се разгръща Ирина в последните години. Тактична, ненатрапчива, но оставаща толкова навътре в душата ни, като разтърналите лепи навън и техният упойващ аромат. Заповядай. И на празник, и по-руски, къде бе шампанско, и по-руски. Пожелавам на нашата юбилярка следващите 60 години в България да бъдат изпълнени с много щастие и мехурчетата от това шампанско да отразяват усмивките в твоите очи. Заповядай. Като слушатели настояхте се чудих за кого иде реч, а то било за мен. Благодаря ви, скъпи приятели. Сега вече микрофона на Миленка и Петюша. Всички заедно. Поем вместе.
младите хора. Защото, за съжаление, те вече нямат тези възможности да пътуват, да виждат Русия и не я познават. Така че на 14 и 16 юни ще предложим на нашите тинейджери съвременни руски филми за компютърното общуване, за първата любов, за юношеските дребеди. Да. Първият филм 14+ е преведен на български език, утре ще го гледаме в 18:30 часа. На 16 ще гледаме филм "Частна е пионерска". Миналата година гледахме първи филм, по желание на зрителите е направен, още една серия е направена, "Частна е пионерска", "Ура, вакансия". Пак тук в библиотеката, да. След това, може би знаете, че вече 4 години по инициатива на Национално движение Русофили с помощта на община Стара Загора и с активното участие на Руски клуб Стара Загора, в Стара Загора се провежда проект "Руски език в детските градини". Не знам дали знаете за този проект. Той се ползва с голяма популярност и сред децата и техните родители. На 14 ще направим едно мероприятие за малките ми приятели в детските градини. Ще пеем, ще рецитираме и ще направим работилница за домашен куклен театър. Като учим руски език, да ни е по-лесно да играем репка и колобок с фигурки. Ще направим куклен театър. И на 17 юни в Народното читалище Климент Охридски съм поканила единствен в страната руски камерен театър, който ще ни гостува с един чудесен спектакъл "Царевна лягушка", царкинята жаба. Той е чудесен както за малките деца, така и за техните родители и въобще за големи хора. С много хумор, с много красиви костюми. Заповядайте на 17 юни в Климент Охридски от 17 часа. Аз благодаря на всички приятели и на вас, уважаеми мои приятели в залата, защото гледам лицата, все са ми приятели. Благодаря ви. До септември на язовир Купринка. На Загора